Настоятелството на Народно читалище Разбитие 1869 в Разград завърши успешно благородното дело за реконструкцията на музикалния дом Екатерина и Димитър Бачварови. В периода от юни до края на септември бяха извършени следните строително-монтажни работи. Конструктивно укрепване на основите, изграждане на подпорни стени, дренаж и вертикална планировка. Външни строително-монтажни работи по фасадите, сградата е с изцяло обновени фасади. Особено внимание се обърна на покрива на сградата, който е със значително подобрено техническо състояние. След ремонта са предотвратени течове в помещенията, отстранени са множеството обрушвания по мазилката на корниза и изцяло е подменена отводнителната система от улуци и водосточни тръби. Началото на строително-монтажните работи на музикалния дом, който се намира на самия бряг на река Белилом, е дълъг етап от работата и грижата за сградата, строена със средства от дарения и доброволен труд. Инвестиционният проект е финансиран в по-голямата си част със средства от бюджетна програма на Министерство на културата и съфинансиран от Народно читалище Развитие 1869. Дарителската инициатива, която обявихме през 2021 година, продължава да е в сила, тъй като следващата стъпка е обновяването на интериора на музикалния дом. След ремонта, сградата на културния дом придоби изцяло нов, съвременен облик, като се запази архитектурната и стойност. Завършването на дейностите по укрепването и ремонта на емблематичния за Разград обект беше отбелязано с водосвет и концерт.